Преди да отговоря на коментара ти, искам да уточня за по-младото поколение думата ефенди, защото съм сигурен, че не са чували тази дума и не знаят какво означава. Това е едно официално обращение, което се използва по време на Османската империя към мъжете. Нещо като господине. По отношение на коментара ти, за майка ми и баща ми дали са пили алоe вера, и понеже много често получавам подобни коментари и аз напълно разбирам хората, които разсъждават по този начин, защото то си има своето обяснение. Забелязали ли сте, че всяко поколение смята за следващото поколение, че е по-лошо? Че някак си по-калпово, по-не става. На времето, по мое време, ако знаеш какво беше и така нататък. Чували сме всички тези възклицания. И това е така, защото когато ние сме били деца, за нас това е било най-безгрижното време от живота. Изпълнено с много радост, много игри, щастие, емоции и така нататък. И с времето, колкото повече се отдалечаваме от този период, той става, новото става все по-чуждо и все по-чуждо и ние някакси страдаме за миналото. Пък ние хората имаме свойството да отхвърляме новите неща. Чувстваме ги чужди и дори ставаме леко враждебни, не толкова дружелюбни към тях и сме готови с лека ръка да отхвърлим всичко ново. По отношение на алоe вера, то съществува като знание, като растение още от преди няколко хиляди години. Хората са го използвали от време оно, още много преди майка ми и баща ми, и са ползвали неговите здравословни свойства. За наша радост, ние сега в момента имаме много по-лесен начин как да го приемаме, просто си го купуваме, но тук трябва да внимаваме да си купуваме истински качествен и сертифициран продукт, защото на пазара има много ментета. Така че внимавайте. Бъдете живи и здрави и се грижете за себе си и пийте алоe вера.